Има ли първа вноска за къщата? Един украинец, който 2 пъти ти взима роля. Хора с позиция сте. Това по-трудно ли прави пътя ви в киното в България? Вярвахте ли, когато започнахте да го правите, вярвахте ли в успеха? Как се виждате след 10 години? Това ако са ни мръсните тайни, значи сме... Аз мръсни тайни нямам. Почваме ли? Аз минали тук на среща. То Алек вече е приключил. Не, аз съм Алек Гринберг, Розенберг. Може и Грозенберг. Алек се представя като Алек Гринберг, когато така, като прави резервации, отиваме в Будапеща. Като прави резервации в ресторанти. Да, и отиваме в Будапеща на концерт на... Нали ли? Не е пяла там. Не беше. Чакай бе, на какво бяхме? Браво. Ох, на Депеш бяхме. Да, на Депеш. Ужас, аз се обърках. Да, и отиваме и той запазил. Велико. И пред нас чакат някакви хора. И той казва... Какво казва? Човекът пред нас човека казва... Не, ти ми го казваш. Алек! Да, Алек Гринберг. Аз викам... Не, днеска не съм на Алек Гринберг. Яна ми казва, не, дясно е Алек Гринберг. Защото човека каза Алек Гринберг и аз казвам, как така? А ти така се представяш? Аз така си правя резервациите по принцип. В Букурещ си направих на... Да не го разпознават по света, че е много фен. Тенове или фенки? Защото тези фамилии аз ги нося в моя род. И искам да ги Аз преди колко години ти казах. Искам да си стоят искам да си бъдат като памет. Искам дори през хумора, ако щеш понякога да им давам някакси техния кредит. Ти трябваше да им дадеш кредит генерално, сега щеш да си... Щях в Америка, като бях. Да. Така, обаче този човек, аз се обръщам към него и му разправям, вие сте Алек Гринберг. И той, вие ли сте? Ами, така се представям, такова човек го гледаше и така. Супер апатично. Не ти влезе в положение. Всичко добро. Няма го запомня. Няма и нужда. Личната карта са 3. Ти взели ги те? Нищо не взех. Не. Тя ми даде Титов. Да взема и Титов ми даде. Да, позволите. Позволих му. Да го използвам. Но той не се възползва. В един филм съм Алек Титов. Не, доктор Титов. Доктор Титов, да. Да. Помолих Катя Тричкова във филма на Стефан Комадарев в Кръг, в който имаме една много малка роличка, на края на кариерите да пишат, че моят герой се казва доктор Титов. Така че в написите Алек Алексиев – доктор Титов. Последния път, като се виждахме, беше в Лондон. Не, последния път вие се видяхте с нощи. Значи аз темата за Лили ми е много така пристрастна съм, вълнуваща ми, ще оставим за по-натам, защото сега не може. Сега ако започнем си говорим само разбираш ли? Да, някак си трябва така да стигнем до тази тема, защото почнем ли 3 часа, не ви върдат на имам мен. преди, че сме се виждали и преди дете 15. Коя година беше, Ива? Преди 8 години в Лондон. Примроуз Хил. Пускам ви го да се видите. Майко. Между другото, по същия начин си говорите, същите не сме мръднали. Това не е много добре, обаче да ти кажа. Не сме се развили. Няма никакво развитие, да. Така помежду си говоря, не че... Хай сега замазвай. Защото е полза това, като има камери. Като има камери, си само пускаме този ни... Много интересен таблет. Много си смешен. Но го каза с прискърби. Това с тъга. Той почина. Готов ли си? Да. Добре, чай сега. Не знам, аз не съм готов. Защо няма звучане? Изчекай. Ние не сме се жени. Да, дайде. Ето. Казвам не. Така, ето тук. Се виждате след 10 години. Разведени с... Ние не сме се жени. Да, дайде. Може би... Разведени. Жени. Яна ще има още 4 деца. От колко? 7 мъже? Не се виждаме, да сме живи и здрави. Не се виждаме. Това начин не се премини. Полицай? Чакай. След 10 години Яна тук чу какво каза, не се вижда. Яна след 10 години не се вижда, обаче ми дава примери, как като стане на 55. Виждам се след... Италия... Чакай, виждам се след 20, след 10 не, но след 20 мога да ти кажа къде. Къде ще след 20? След 20 години ще... Той ще бъде ли в картинката? Казала съм, ако иска да идва, ако иска не, аз ще имам. Той избира. Аз го поканих в Италия, купувам си къща, ще си пъка безглутенови хлебчета, ще си готвя и... Добре, на финала казах нещо. Каза, въпрос ли сега да питам, има ли първа вноска за къщата? Коя къща? На Леки Комо. Не, чакай, в Италия обаче вече съм избрала района, което си е стъпка напред.
Защото ето сметнахме 8-9 години. Да. Са минали, значи Трябва имаш да още има 10. така паралелно. Или вече Още 10, почнали? не, вече знам къде ще бъде. Къде? По Умбриет Тоскана. Той ще бъде ли? Той все още е Както казваме поканен. там, Все още е Той поканен. все още е поканен, да. В смисъл, Чакай, можеше и много да не. интересно. Това много, много Обаче, интересно. виж как съм предположила, че може би сме женени. Аз Виж как разведени. колко съм го искала. А той А вече. ти колко си искал да сме. Аз съм искал да се оженим, за да се разведем, обаче Еми, това с чакай децата сега, няма то не. как да стане. Не, Няма как децата да вече. родиш толкова деца. Да, стига толкова. Ти си имаш друго. Ти си имаш ново спрямо това видео. Да, си Имаш имам. си, това ще имам да си кажа, много. че си има ново. Все Да. пак. За 4. Не са 4, но 2. И це от него. Да. Поне така по документи. Но аз признах ли, Хана? Да. Да. Не, защото първите 3 дни в болницата не я признавах. Те се бяха панирали хората. Те пък много им дремена. Не, бяха притеснени, ти ми каза. Нали Да, вярно, че да, защото той ходи да ми говори глупости, така с това не знам дали ще го препозна. Това е те. Тук бащата ми. Така им говориш. Добро, забавляваме се с... Тук, между с другото, изказвания. другото, за което сме си говорили в това интервю, освен за баща ти, е за един украинец, който 2 пъти ти взима ролята. Той после май още веднъж ще. Да. Алек Удгов. Да. Държи. И ще го запомня. Има ли Да, още, жив и има ли здрав. още контакт там? Вече Има ли още? мисля, че той е в друга лига, така че аз съм си долу, той си е горе. Ти си остана Аз там, си където остана си долу, той си беше. отиде по-нагоре, така че не може, вече не ходим на кастинги за едни и същи роли. Вече не може да Вече аз си Да. аз вече и много малко ходя. Не ходиш вече. И тия роли, де ми ги предлагат, не ме вълнува толкова много. Голяма част от тях. Така ли? Да. Защо? Какво Защото предлагаш? са някакви жестоки... Говоря за чужбина, Да. нали? Че са някакви жестоки клишета на източноевропееца. Да. И няма... Те не са провокиращи, не са предизвикателни, без значение от кое е заглавието. Честно да ти кажа, по-добре да си правя барбекю на двора, отколкото да отивам за да играя някаква роля, която е стереотипно клише. То ред на мисли, предпочитам нещо много малко, но както казва Стефан Вълдобрев, да е джуси, да е вкусно, да е такова, да ти е непознато. Това, което и Стефан Вълдобрев и Иван Бърнев правят във филмите на Яна. Тотално непознати образи. И това е интересното, Ива, честно ти го казвам. Затова тези роли, някои от тях съм ги изиграл, минал съм ги, видял съм си пътя, продължил съм си по него, друго ме вълнува. Тогава се виждахме в Лондон и нямахте още категорично мнение. Тук ли ще се прибирате, там ли ще стоите? Бяхте абсолютно отворени към случващото се, обаче сега като че ли сте повече време тук. А за сега сме тук. Върнахте се. Добре ли е тук? Издържим. Особено в това, което вие правите. Намерихме смисъл в това, което правим и в филмите, и в историите, които разказваме. И някакси видяхме колко много всъщност могат да повлияят. Има смисъл в такъв тип изкуство и това ни върна. Каузите, това, в което вярваме, това, че можем да бъдем полезни през историите, в които вярваме. Намери ли филма с пълнометражен, с който да се гордееш? Случи ли се? Ами да. То както казах там, аз нещо го казвам в видеото, не знам дали сме снимали тогава до щастие, според мен не сме. Аз какво казвам, аз сега се гордея тогава го казах, сега продължавам да го казвам. В смисъл, гордея се не за това, че съм направила някакви невероятни филми, а за това, че наистина успяваме да някакси се преборим с всички предизвикателства по пътя, за да реализираме тези филми и затова наистина се гордея. Но това, нали, аз сама няма как. Аз покрай Нова година бяхме в Англия с Яна, с много приятели и имах една разходка с нашия кум Сашо Каролев. Но споделях, нали, за как се чувствам спрямо дистрибуционната компания, продуцентската компания, всичките тези бизнеси, с които се занимавам в контекста на киното. И се замислих, ако спра утре да се занимавам с кино изцяло и се отдам на нещо тотално различно и след 20 години погледна назад, предвид, че имам и около 30 проекта като актьор, като кино и телевизия, кой е онзи филм, онази история, с която ще съм се гордял най-много и това мисля, че винаги ще бъде доза щастие, реално погледнато. Аз вече играя, но основно, нали, заедно с моят съдружник Ники Стоичков го продуцирахме
двамата абсолютно голи и не знаеш ти как се продуцира точно. Защото този филм, той продължава да влияе на хората, продължава да изпълнява своята мисия, продължава да част от превенцията. В училища се използват психолози и всъщност ти оставяш нещо много по-голямо от един филм, който се е гледал. Оставяш един отпечатък в сърцата на хората и в това да си полезен за евентуалното тяхно спасение. Такъв е подобен историята вече с Диада, втория филм на Яна. И просто рефлектирайки върху тези неща, осъзнавам, че успяхме да постигнем нещо много, много важно и нещо много ценно. Истината е, че и самата Весела имаше такава мисия. Когато тя си отиде, ми беше продуцент в телевизията. И имаше много дълъг ефир на 3 март. Много дълъг ефир и на следващия ден. Да. Абсолютно не вярвахме, защото ние бяхме с нея на ефир на 3 марта. Така че нейната мисия наистина заживя с филма. Беше странно, че някакви врати, които тя се опитваше да отвори, всъщност и филма го направи това. Вярвахте ли, когато започнахте да го правите, вярвахте ли в успеха на Не сме тръгвали с тази идея. В смисъл, аз не съм тръгвала с идеята, сега ще направя филм, който е успешен. Това само по себе си е обречено. Тръгнах с идеята, че искам толкова честно да я разкажа тази история и да намеря начина, по който хората да я припознаят като своя, дори без да са минавали през пътя на зависимостта. И това беше всъщност голямата мисия на сценария, на начина, по който ще бъде разказан филма. И другата голяма мисия, която не мисия, ами някакси цел, която си бях поставила, беше да не разочаровам Весето, защото тя ми беше казала: моля ти се просто да не... Сега тя така се говори. Тя така се говори, моля се да не прилича на българските филми. И това беше другото. Сказвам, не, Веса, спокойно. Смисъл, тя просто много си преценяваше да не стане някаква развлачена, тегава, бавна и сива история. Наркоманска депресивна история. По съвсем друг начин го виждаме. Реално историята предразполага, нали? Да. Но то идеята беше, че наистина аз как да я разкажа тотално по различен начин, точно за да избегне това и за да може... И да прилича и на нея. Ами да, и да прилича на, как да кажа, повече хора да могат да се припознаят, защото в смисъл тя и любовта може да бъде зависимост, нали? И то всъщност това стана и център на историята, в крайна сметка. Но то пак беше инспирирано от начина, по който тя описваше своята зависимост и... Валя, лесно ли я убедихте? Не беше лесно. То беше много странно, защото то не... Сигурно си за нея е много болезнено да изиграе всичко това, което тя трябва да го живее на ново цялото нещо. Тя трябва да го то там беше много рисковано, но аз спомням, защото като тръгнахме да живеем заедно и Алек ми беше направил някаква среща с Валя, защото вика все пак, нали, той Сашо си го познаваше отдавна от деца, обаче аз Валя въобще не и ние щяхме да живеем заедно в един апартамент. И той вика, ако искаш, виж се, нали, с това момиче, тя е по-малко от мен. Така искам, окей, нали. Това е години, това е няколко известно време преди да прочетем романа. Само много. Да, ние въобще нищо не знаех за нея. И се видях с нея в едно заведение на Дундуков и нещо си говорим и тя, аз искам да бъда актриса. Нали, аз викам, защо? И тя, много така, искам да говори нещо, аз викам, добре, да кажи за каква роля мечтаеш, нали. Просто е така да усети вкуса, да вие колко е чела. И тя, аз просто много искам да си играя майка ми във филм. И аз викам, смисъл, коя майка ти? Защо? Тя просто имаше много тежка история, такова и окей. И това, смисъл, нито съм задълбавала, нито нищо. После тя е разказвала някакви неща, обаче тя така ги разказваше, че аз въобще не успявах да вникна в същността на историята, защото тя много някакси леко го разказваше. Тя не задълбаваше в това, нали, да драматизира или да търси съчувствие, нещо. И в момента, в който прочетох книгата, и просто... Малко, като осъзнаеш това дете, през какво е преминало и какво е видяло, на какво е станало свидетел. И че го познаваш този човек и познаваш и Весела, нали, двете ги познаваш и какви са в момента, какви хора са и това наистина много ме... Аз прочетах книгата в самолета и като каснах в България, първото нещо беше се обадя на Весето. Вие сте хора, които много ясно си изразявате мнението. Хора с позиция сте. Това по-трудно ли прави пътя ви в киното в България? Не, това отсява много бързо хората, които няма нужда да са около нас. Преброяваме се с тези, с които искаме да работим и с тези, които не желаем да работим. Много е хубаво човек да чисти токсични хора, връзки и така нататък. И в тази връзка ние сме останали с толкова малко. Много за кратко сме... Съмишленици, но те са много силни. Много сме за малко тук на тази земя и
то е хубаво да се събираш с хора, които те вдъхновяват, хора, с които се забавлявате заедно, с хора, с които можете да си изпростеете, деца се вика, нали? Да минете от някакъв разговор за нещо, което вълнува, нещо, което ти е важно, нещо, което искаш да научиш, през лекотата и като си търнат, като се разделиш с някакви приятели, да ти е едно приповдигнато и щастливо. Да изведнъж на другия ден да им благодариш, че сте прекарали време заедно. И мисля, че с такива хора е много важно всеки да си намира, нали, всеки да си намери своята група, своите хората, с които си има готина химия. Нашата позиция, тя е много ясна. Нашите позиции по повечето въпроси са в името и в доброто на нас, но и на това, което идва след нас, нашите деца. Искайки да им оставиш едно по-готино утре, да искаш някакси да им се слушат по-приятни неща, да не се сблъскват с всичките, ако щеш, административни, бюрократични, пък вече да не говорим за здравеопазване и образователни проблеми. А затова мен право ме шокират някакви хора. Колко са нивни, колко са неинформирани. Истината е, че имате много хора, които са на вашето мнение и които ви подкрепят, но не всеки умее и има смелостта така ясно да се заяви. Това е проблемът обаче, Ива, че първо сме граждани, гражданите сформират държавата. Всеки човек би следвало да има някаква гражданска позиция, която да бъде аргументирана, да се вземе информирано решение също така. Което за жалост предвид неукият българин и необразованият българин, за което вината е на... Почна много отдавна, минем през целия комунизъм, и през едни други години, където всеки се е възползвал от нас с тази пандемична корупция, на която, нали, сме свидетели през всичките стотици години вече в нашата страна. Те нещата не са се променили много от османско. Много необразовани, много прости хора, много лесно се манипулират. И на сегашните, нали, управляващи това много им изнася. Обаче аз често си викаме, тия управляващи, нали, имат деца, нали, имат внуци, нали, имаш правнуци. Те са в чужбина. Обаче в коя чужбина са? В източната или в западната? Не, има много голямо значение. Защото нямаш нужда от статистика, защото когато търсиш по-добър живот за себе си и за своето семейство, ти никога не отиваш към Камчатка или в Новосибирск. То ред на мисли, просто си споделяме мислите си. И вярваме, че това, зад което заставаме или това, което предлагаме, е в името наистина на по-доброто утре. Защото това си е част от смисъла на живота. Нали, за краткото ни време да го оставим малко по-добро, отколкото сме го намерили или да го питаме. И това е до голяма степен и причината да сме и в България, може би, защото тук бихме могли да бъдем малко по-полезни, отколкото тук сме в Англия или в Щатите, например, където, нали, той тук сам човек трудно прави, дори с група хора, ако не си подкрепен от управляващите, е много сложно. Да, за това и питах, дали срещате трудности. Предвид факта, че изборите, които сме направили, а те са именно да не се превръщаме в ходеща реклама на продукти, на нас не ни влияе много, защото реално погледнато голяма част от колегите, които, както ти спомена, малко по-тихичко, може би имат същото мислене, но малко по-тихичко или даже направо няма. При тях те са зависими доста от различни компании и брандове, които им дават пари, за да рекламират продукти. И тогава вече самия бранд може би не би искал да се идентифицира с много обществено така шумни хора. И в този ред на мисли, това може би можеше да ни влияе, ако ние искахме да имаме развити социални мрежи, чрез които да монетизираме. Но ние сме избрали друг път и честно да ти кажа, първият факт е, че сме изцяло така в частния сектор и чат-пат, нали, успяваме да вземем и държавно финансиране за някой проект, не го отричаме под никаква форма, има си процеси, има си конкурси и така нататък. Нали, чат-пат получаваме някакво дофинансиране, но всичко някакси си зависи от нас до голяма степен. Поне при мен в моята компания, защото сега все пак ние работим и заедно, но всеки от нас има и много проекти, тя си има доста проекти. По-лесно ли е, когато сте заедно в някой проект или по-добре ви се получава, когато всеки си прави неговото? Не, по-лесно, защото някакси няма нужда да се доказваме един на друг и чисто в работен план, когато аз знам, нали, като режисьор и така, когато имам нужда от нещо, че NoBlink винаги ще... Просто те знаят, че не го искам просто и така. И някакси много време спестява това, много разговори и това да имаш безпрецедентно доверие в хората от среща, както те в мен, така и аз в тях, го прави много леко всъщност. Доверието е всичко. Да, доверието е много важно. И ви е минал и периода, в който, както ти каза, да има съревнования, да има
период. Ние тръгнахме с Доза щастие заедно и с Ноблинки. И преди това, и всичките ти други късометражни да, ма някакси, нали, това Доза щастие беше така доста по-предизвикателен и от към финансиране и въобще, нали, изпълнение и всичко. И щом това успяхме да минем заедно, знам, че всичко можем. Просто винаги намираме начин, много лесно намираме начин, много лесно взимаме решения заедно и гледаме в една посока и това е безценно. Абсолютно така доскочава деца вика се заедно. Не, спокойно, то не е чак толкова хубаво. Ние дори да работим по проект заедно, ние рядко се виждаме и общуваме, не по-скоро, защото това е екипна работа. Това ви държи. Не, това е екипна работа. Виж, моята работа е една, нейната работа е основно с актьорите и с оператора, с целият творчески състав, нали? После на терен си го дирижира, после си влиза в постпродукция. Нашата политика като продуценти и с Борислав и с Ники е, че ние се доверяваме на хората, с които работим. Дали е Яна, дали е Венци Сария, дали е Димитрис Георгиев, нали, това са режисьори, с които работим сега, с Крис Захариев и така, Петър Гочев и прочее. Ние имаме доверие в тези хора. Ние можем да споделяме нашето мнение, ако е нужно, ако можем да допринесем някъде, но не можем да го налагаме. И просто такива сме като организъм, тримата. Нали, не сме по американския модел, в който ние поръчваме нещо и казваме как да стане. В смисъл, ние нямаме хора, които знаят как да го изпълнят. Ние може да имаме идеи, да споделим, както сега работим по един проект с Яна и споделиха, че имаме една идея за една комедия, нали, но много малко като посока, само някакви така да бъде по-камерно, да бъде по-малко герой. Това е оттам нататък. Тя се запали и каза, окей, работим го и ние вече само слушаме, където можем да допринасяме. Къде ти е по-интересно? Къде се чувстваш по себе си? Като актьор или като... Аз единственото място, на което съм щастлив, когато съм в ролята си на актьор. И вкъщи. Извинявай. Не можах да се... Това е много добро, между другото. Само да ти кажа, че и вкъщи си много щастлив. Само да рита и маста да не паднем. Няма, знам, че тук имаме проблем. Вкъщи ми е най-добре. Нямаш търпение. Жестоко се вълнувам да се прибирам. Добре, голямата дъщеря също я въвлякохте вече. Малката... вече, то тя си е въвлечена от малка. Да, от малка. А малката? Не, малката. Някой тя не подлежи на за... Защо? Не подлежи, то си има... Ма как стига? Не, тя има ли интерес? Той има интерес да прави само нещата, които си я вълнуват нея и ти не можеш да й казваш какво да прави. В смисъл, ти можеш да опиташ. Но тя ще го направи само ако тя реши. Така че не е много надежно в това отношение. Малката обикаля България и се състезава тя състезателка. Отбор Булджим, спортна гимнастика. И спечелих трето място там в някакво национално такова. Някакво националното във Варна. Да е хубаво, не знам, отборно трето място име, на категория до 7 годишни. И тя беше адски тъжна. Разрева се и каза, как така? Трябваше да сме поне втори. И на другия ден и ме задължи да й купя гредел споредка, за да може следващия път да не се излага. И на другия ден познай вкъщи гредал споредка. Истинска греда, и то седи там, с някакви мазоли се разхожда, обаче е супер нахъсана. Не знам. Да разбирам, че тя е шефа, значи. О, да. Яна е шеф. Виж. Те все пак трябва да приличат на някой. Аз вчера преди Яна да се прибере 1 час и нещо, докато имаше батерия прахосмокачката, чистих къщата, за да може да се прибере и да ги е чисто. Ма ти я чисти щастливо, нали? Много щастливо. Най-щастливо. Не само, защото и на него му е много чисто, защото никой друг не я чисти. Затова е чисти. Не е за това. Не е за това. Да. Признай си за какво е. Даже мислих да защото има лампичка и му показва всякаква прашинка и той се побърква. Аз казвам, че аз само тук да я трохи и наляво. Вие имате тая с лампичка? Имаме, да. Абсурд. Голям проблем е това. Не можеш да спреш? Не. Не можеш, наистина. Това е като да отидеш в бар и да се прибереш в 11 вечерта. Разбираш, не става. Аз съм пенсионерка вече. Помниш какво е било. Само на Лили Иванова издържам до по-късно. Пенсионерка. Не с друга, не мога да се тръгна преди нея все пак. Не. Вчера викам, не ще тръгваш ли тя? Как ще мина покрай нея? Не, викаш, изчакам. Ама защото... Не. Неуважително би било. Да. Не мога. Не, тя вика, аз не мога да мина покрай нея. Я изчака да се види с всички гости да се пребере. Тя излиза и всички се нахвърлят отгоре. Да, това тя беше минава ужасно. през абсолютно вчера концерта на Народния театър, минава през абсолютно всички, говори с всички, здрависва се с всички, около нея винаги е една тарапана. И няма как, аз доста съм висока, както знаеш, няма как аз да мина, за да мина и да си тръгна, аз трябва да разбута всички.
1,80 жена да премине, за да си тръгне. Разбрахте, да. Не е много респект за това обаче, Ива. Това е много все пак, уважение много към нея и това, което тя е направила. 2 часа тя е пяла като змей. Ти ще си ходиш да си почиваш. И аз ще си кажа, сморих се. Тя после излиза и абсолютно на всеки един човек, който го чака там, обръща внимание, разписа плоча на дъщеря ми, поздравява всеки един, познава го, поздравява и аз ще кажа, айде, мина, взехме си автографа, мръдни малко да си тръгна. Как няма? Това е уважение към артиста. Браво. Да, така съгласен съм. Така е редно, смятам и нека който и да е артист, трябва да го подкрепиш. Как ще си тръгна? Си тръгна. Аз все пак клуба държа. Там. Се ръководя, стани, седни, аз ставам цялата зала. Аз сядам. Тук значи се сядам. А ти ги управляваш. Да не ми ще е лесно. Между добре да има такива хора, защото не се лъжа, на голяма част от хората, които ходят на качествени концерти на опера, нямат представа точно какво да правят и е добре някой така да ги води. Тук се става, тук не се пляска, не е свършило. За театър ще си говорим ли? Дебютира в режисурата и в театъра. Това беше мега яко. Въобще не очаквах, че ще ме хареса. Той Захари Карабашлиев има така навика да ме хвърля в някакви открити пространства, които аз първоначално възприемам като много налудничева идея. После много бързо съгласявам. След това се чудя какво ще правя сега и после толкова ми хареса, че си казвам, отворих си нова кариера. Не е хубаво въобще човек да тръгва към нещо с някакви предразсъдици. Това също е част от това да разказваш истории. Аз сама се ограничавах от тези неща, които въобще не ти минават през закъла, че може да направиш. Той някак така ме провокира. Много харесах пиесата. Това беше истината, че после си казах, сега ако я направи някой друг, мен много ще ме е яд. И затова я направих аз, за да не я направи някой друг. И сега въобще не съжалявам. Не, че съм се съмнявала, обаче, примерно, аз много държа на подготовката и това в киното е закон за мен. Добрата подготовка, за да може после да импровизираш, нали, трябва да си много добре подготвен преди това. Това нямаше нищо общо с театъра. В театъра, като влязох, добрата подготовка просто се стопи на първите 5-6 дни и почнах всичко наново. Изключвам, нали, идеите за сценография и така нататък, нещата, които генерално съм заложила. По-скоро как това, което съм заложила, това, което искам като смисъл да излезе, какъв ще бъде ключа, по който това нещо да действа. Освен това, пиесата се оказа много сложна, но пък актьорите ми бяха превъзходни и супер много се довериха и се хвърлиха в това, защото то е много различно представление. Няма нищо общо с нищо, което си гледала. И като пиеса, и като изразни средства, и това, че те бяха готови да стоят по цял ден на колена заради мен, да експериментираме с каквото и да било. Те са без ръце и на колена през цялото време. И го направих. И са брилянтни. Как спечели доверието? Нямам представа. И в киното? Не знам как да съм... И аз съм Яна Титова са. Ти влизаш с името си. Не, изградила си име със сигурност, но все пак за да стигнеш освен това ти правиш нещо, в което си нов и реално, в смисъл, шанс това не се получи. Актьорът бързо разбира кога отсрещният човек знае как да дирижира и дали може да дирижира. И колко е добър. Много бързо се случва това нещо. Особено ако актьорът е малко по-посветен и малко по-интелигентен. Какъвто е случая с тези супер готини колеги в Младежкия театър. Но актьорът много бързо разбира, усрещният човек ще го поведе ли по един много нов път. Те, ако имаха малко съпротива... Да. Пак трябва да имаш огромно доверие на режисьора, за да можеш да... Ако му нямаш доверие, много бързо слагаш една преграда това щеш да бъде и лъжеш режисьора, че му вярваш. Проблем. И го лъжеш. Той ти говори, е подобен. Много пъти на мен. Ти седиш и кимаш, правиш се, че го слушаш този човек, какво ти казва, после си правиш каквото си искаш и той вика, видей! За коя роля го направи това? В сериала Откраднат живот ми се е случвало, все пак там минаха 20-30 режисьора и мога да кажа, че няколко без да казвам имена. Гледай какво е хубаво. Сега ходи разбери с кого. Как? Кимаш им, защото някой не се вълнуват от процеса. Трябва да имаш все пак и опит и самочувствие, за да знаеш пък, че ти го... Когато влизаш и си посветен на дадена роля, ти я защитаваш тази роля. И не може някой да ти нарушава и да се опитва да ти разруши това, което си изграждал много време. Особено в сериалите идва някакъв човек, който не е гледал един епизод, няма отношение към отношенията на героите и говори някакви страшни глупости, които не са верни.
И ти знаеш, тогава ти си вече убеден. разбираш, че това е просто... Това Идва не е, някой защото да дойде искат да... Защото реално е много важно да знаеш каква история разказваш. И ако ти влизаш в един такъв проект, който вече върви и така нататък, който вече е изградил, нали, аудитория, актьорите, аз в такъв момент много... Аз слушам тях. И нещо нямам идеи. Ама това е повече тяхно нещо, отколкото мое. И аз по-скоро много държа на това те да ми кажат според тях техния герой как ще реагира в дадена ситуация и да го, седно да им го уплътня, да им го доразвия и да им го изведа през, нали, средства, които аз използвам. От което актьора пък има нужда да бъде тотално провокиран, предизвикан. Какво се случи точно в Диада и с Силвия Лучева, която я видяхме в роля, тя не може да повярва, че това е тя, дори Жана Яковлева от Италия. Въобще всичките актьори бяха вкарани в някакви жестоки образи и роли. И Яна си манипулира вътрешно. И това го правят добрите режисьори. Карат актьора да се чувства значим и важен, защото на актьорът, в крайна сметка, заставайки пред камери екип от 50-60 човека, да, трябва му някакво самочувствие. И трябва да можеш трябва да ти е комфортно. Най-вече и трябва да си... Това ти е лицето на целия филм. Разбира се, тие доверие трябваше да спечелиш, за да те поканят за филма на Лили Иванова. О, това извинявай, сега тук. Не, нямам представа. Аз наистина... Смятам, че на първо място, нали, доверието на Иван и Андрей. Защото... Добре, разкажи ми как обаждат ти се и ти казват. Те ви се обаяха, бяха супер притеснени. Много съм пристрастна към Лили Иванова. Те бяха супер притеснени, когато ми се обаяха, защото реално ние преди това имахме нали, казуса за филма за Емил Димитров, където те знаят аз колко съм. Смисъл там много... тази история много си обичам, много си, нали, страдаме с Емо Бонев някакси. Не, че страдаме, но просто е минала през нас и много силна история се получи, много хубав сценарий и просто едно такова жестоко вълнение, нетърпение и в момента, в който ни порязаха с резултатите от НФЦ, аз изпаднах в някаква... Аз не си го признах, но после сега, връщайки лентата назад, виждам, аз даже бях обявила на Алек, аз тази година ще си почивам. И той ме подкрепи, казвам, добре. Нямам ти колко проекти сега имам. Добре, защо така ме имитираш? Не, това не е имитация. Това е все едно самарайзвам. Това самарайзвам, че ти го прие с голяма лекота, а не, че ти си лековат. Това не беше имитация. Не смятам това за имитация. Не е добра имитация. Сега ти искаш да ми... Може да завъртиш стола, се върти. Да, може да го използваш. Всъщност, те, когато ми се обадиха, бях много признани как ще приема факта, че всъщност нали е дошло това предложение за филм и дали аз ще го приема като предателство спрямо Емил и въобще те бяха всъщност притеснени. Но истината е, че беше ми дори трудно да повярвам, че това се случва. Разговор е сериозен. Не, то ясно, че е сериозен, но някак си казвам, чакайте, ама как така, смисъл? Въобще не мога, не ми е минавало през ум, че такова нещо може да се случи и че въобще мога да се запозная с Лили Иванова, пък камо ли да режисирам филм за живота. Какво знаеш за нея преди това? Ами да ти кажа, знаех... Не съм те виждала на концерти. Не си. Да кажа само. Ама Иван и Андрей първи викаш на всеки концерт. И тях не съм ги виждала. Много интересно. И Емо Бонев. Аз познавам публиката по именно. Какъв екип е, защото все пак нека не забравяме, нямам че се намесам, аз съм така отстрани, като ще си плюя аз лошо. Извинявам, все пак фондацията на Лили Иванова, тя избира екипа, тя кани Иван и Андрей, те са те проучили и също искат да работят с теб, очевидно, тя Лили. Все пак тя взима голяма част от решенията, но тези хора, дето са поканани, защото ние с тебе нямаме покана. Не. Чакай, той аз не съм бил. Чакай, аз забравих, че аз не съм бил. Аз покрива така да я подкрепя. Аз съм си... Идвам при теб. Това в кръга на шегата. Честно да ти кажа, аз не съм човек, който се занимава там с жълти преси и такива глупости и така нататък и не съм от хората, които знаят клюките и бях подаряла една книга на баба ми преди години, нали, за живота на Лили Иванова и общо взето някакви неща покрай нея знаех, но не съм се ровила надълбоко и съм много щастлива от този факт и ще ти кажа, защото някакси влязох в тази история с много чисто съзнание. И това мисля, че е много... Това е много ценно. Да, това е много ценно, много ми помага и някак сега работейки върху сценария и така наблюдавайки я все още отстрани, но за мен е много важно малките неща.
детайлите, някакви много дребни неща, които самата тя, нали, понякога прави, самата тя казва понякога и това е ценното за мен, защото аз винаги през детайлите изграждам образите и честно казвам, нямам търпение се гмурна по-надълбоко. Не е ли много пък страшно така тази легенда, която е Лили Иванова, да разкажеш нея, докато тя е до тебе? Въобще не ме е страх, много се вълнувам. Но страха и вълнението са две различни неща. Аз, наистина, едно от нещата, които така смятам, че са добри качества при мен е, че ако реша да вляза в нещо, аз влизам all in и страха не присъства в това, защото смятам, че страха е много ограничаващо нещо. Как се виждате след 10 години? Много се опасях, ще попиташ това. Питай. Питам, как се виждате тук след 10 години? ще е още по-увиснало. Ами не, наистина. Аз 10 години съм доста млад си още. Да. А ти да? Ти си минал 50-те. Чак! Аз съм Оля, за 10 години наистина ще съм минала 50-те. Аз не имам 47. И ще ми остават само 3 години до Италия. Значи аз ще пакетирам. Аз много се надявам, че след 10 години, понеже се опитвам да бъда оптимист, наистина през ден, много ми е трудно на моменти, като когато се сблъсквам с лошотията, простотията и мърлевщината на съгражданите ни. Просто побърквам се, като виждам как си фърлят фасовете все още, как си фърлят буклуците на улицата. Това нещо прави така, от равновесие ме изкарва. Плодявам и ставам все по-нетърпелив към това. И просто се надявам, че след 10 години някой ще ни е рестартирал малко тук системата, под някаква форма. Ще имаме истински лидери, които да ни водят по правия път, защото се заринахме от протести през ден и половина. Ти не мога да ги хванеш. Между другото, минеш на протест, не знаеш вече за какво си, защото тези протести, голяма част от тях не водят на никъде, няма конкретика. Аз се надявам да имаме конкретика. Нали, чисто в работен план, аз ще продължа да си работя по моите неща, ще правя сериали, разработвам сериали в момента, 3 на брой, работя върху 6 филма с съдружниците ми. Тоест, нали, чисто работим толкова много работа има, че, нали, дай Боже да можем да движим. Не се съмняваш в процеса. В работа не, надявам се, че ще има предизвикателни роли. Но това е странично. Просто се надявам, че тук някакси ние ще намерим начин да сме малко по-обединени.